господа, сега е. Това е моето представление! Ти ли си? Ти ли си, брат Батак? Ти ли си, брат Батак? Има братвичка, братвичката пусна тя аз, вече си тръгна в нас. Да беше любов, картофчето сладко смешно, да беше жесток картоф, както твоите бивши, да беше ме правил нещастна с други, да ме жениш. Разбери, че пак съм съгласна ти да ме нараниш. Кажи ми как се забравя любов като браза, как се слага край, 100 причини да беше ми дал да те мразя.